Добър вечер и от мен, скъпи братя и сестри. Тази вечер аз искам да споделя нещо, което идва от сърцето ми. Значи тази вечер ще се говори от сърце. Малко предисловие за днешната проповед. И понеже аз не съм добър говорител, напротив, даже съм много лош, защото често загубвам мисълта си и казвам половината от това, което всъщност искам да кажа, затова често си записвам нещата и предпочитам да говоря в писмена форма. И понеже днес, като тръгнах да се подготвям, някакси нещата тръгнаха и реших да си ги записвам. Темата е любовта на моя живот. След малко ще ви кажа защо така я кръстих. Исус е моят живот, защото Той ми го подари. Исус е любовта на моя живот, защото Той е любовта и ме учи да обичам. Исус е моят възлюбен, защото ще ме обича до последния ми дъх. Исус е моето минало и моето бъдеще, защото Той умря за мен преди и сега ми подарява вечен живот. Исус е най-важният член от моето семейство, защото Той ни събра и ни прави едно. Исус е моята утеха и моята радост, защото винаги знае от какво се нуждая. Исус е най-добрият ми приятел, единственият, който тихо изтърпява всичките ми недостатъци и грешки, без да ме осъжда. Исус е моята опора, защото в трудните моменти ме носи на ръце. И така реших да кръстя моите записки, моите мисли, любовта на моя живот, защото те произлизат от един стих, който аз много обичам от Библията. Намира се в Псалом 42, 8 стих. Неизвестен стих, но е лично откровение за мен. Просто много работи в моя живот. Но пак деня Господ ще заръча за мене милостта си и нощта песента му ще бъде с мене и молитвата към Бога на живота ми. Когато прочетох този стих, това Богът на живота ми направи ме удари в сърцето. И си казах, Господ, великия Бог, всемогъщия Бог, Богът на Вселената, Той е моят Бог, моят личния Бог. Богът на моят обикновен, прост живот. И затова това е моето силно слово и моята силна връзка. Исус е моето всичко. И така, докато си разсъждавах, си казах, всички тези неща, всъщност, които изброявам, са все неща, които Бог прави за мен, защото Той ме умива и очиста, защото Той ме обича, ще ме обича, защото Той ми събира, защото знае от какво се нуждае. Всичко това е Исус. И после си казах, добре, аз знам какво Исус е за мен. И го обичам много. Аз вярвам, че всеки един от вас обича Исус. Иначе няма да сте на това място. И да, това е самата истина. Ние обичаме Исус. Обаче, искам да ви предизвиквам себе си на първо място и след това и вас, да си отговорим на един въпрос. Ако обичаме толкова много Исус, и Той е най-важният за нас. Той е нашия Господ Исус, моят Бог. Тогава защо понякога сме небрежни в любовта си към Него? Просто ми изникна тази дума небрежност. Той е верен, а ние не. Той е постоянен в любовта си, а ние не. Той обича безусловно, а ние понякога не. Обичаме го небрежно. И така тази вечер искам да ви благословя с това и да ви предизвикам да разсъждавате върху тези думи и нека направим любовта си към Исуса безусловна и постоянна, гладувана любов, жадувана любов. И както се казва в една стара моя любима песен, любов по-сладка от меден напита, любов по-дълбока от океан, любов по-силна от ангели и демони. Така че ако Исус ни обича с такава любов, нека направим всичко възможно и ние да го обичаме с такава. Благославям ви! Аз не знам дали след мира трябва да излизам. Излизам само за да кажа, че има една дума, която е от Святия Дух, която не трябва да забравим. Павката каза нещо, което е много важно. Отдалечаване,
от Бога означава грях. Ако искате, кажете, че десятъка е грях, ако искате, не го казвайте. Ако искате, кажете, почита към Бога с имотите е грях, ако искате, не го казвайте. Но всяко отдалечаване от Бога означава приближаване към греха. Тоест, ти се приближаваш към греха и затова се отдалечаваш към Бога. Предизвикам ви да влезете в интернет и да гледате още веднъж това, което Мира каза. Аз не моля да влезе в страницата на Светлина на света или да ми прати целият текст, който се е написал дума по дума и ние ще го качим в страницата. Но думата, която искам да оставя и никога да не забравяме, и думата, която ще превърне твоята църква в нещо по-различно от това, което тя е, е специално внимание на думата небрежност. Небрежността довежда до липса на желание или липса на дисциплина по-точно, да отделяш часове наред пред екрани, но да не отделяш 2 часа в сряда, в петък или в неделя на църква. Благодарим на Бога, че вие не сте небрежни за богослужението днес. Но съм сигурен, че поне 100 човека от нашата църква тази вечер е можело да бъдат тук, но поради небрежност не са били. Небрежността те кара да се уморяваш бързо и да се отказваш не на време. Небрежността те кара да се чувстваш зле тогава, когато трябва да се чувстваш добре. Когато си всред приятели, когато служиш, когато си доволен, когато хората ти уважават, небрежността те кара да не разпознаваш тези неща. Бъдете загрижени, защото обратното на загриженост е небрежена. И така, да видим какъв е антонима на небрежност. Кой ще ме кара в интернет? Не. Има си антоним. Защото в противен случай ние ще бъдем част от едно събрание, от едно семейство, ако щете, от едно тяло, ако почнем, от едно семейство, от един град, от една църква, към която се отнасяме небрежно. Ако ти се отнасяш небрежно към тялото си, няма да очакваш резултати. Ако ти се отнасяш небрежно към семейството си, няма да очакваш резултати. Ако ти се отнасяш небрежно към образованието си, няма да очакваш резултати. Внимателен, предпазлив, грижовен. Внимателен ли си? Та сякаш е твоята тема от миналата сряда, Руси. Грижа. До края на февруари трябва да пребоядисам и нашата църква. Няма да... Казармата само питаха кое е пожелание. Я да видим тук, кой е завършил средно образование? Може да си дигне ръката. Високо. Всички завършили средно образование. Напред. И всички, които са напред, така беше казармата, почват да мажат. Аз съм тук, заедно с семейството си, оставил, който оставил някъде на Обиона, загубил, който загубил, за да бъда грижовен, внимателен към делото Божие в този град, в тази църква за теб. Чувствам се много специален, докато Павката говори, докато Симеон говори, докато Алмира говори, след малко Ники и Стоян, защото те са продукт на грижа. Спомням си Павката. Мога ли да говоря директно? Ева малко така. Не знам дали разбирате, той имаше откровение днес и откровението беше точно с това отдалечаване, нали така? И в интернет темата е тяхната църква. И някаква жена пита, ко става с църквата? Докъде сме докарали? Когато разберем, че църквата не е на пастор Бождар, а на някой друг, не на Полос, не на Павел, не на Иван, не на Драган,
и трябва да я дадем на някой друг, да се грижи, да не е небрежен, да е внимателен, грижовен, трябва да има някакъв проблем. Не. Просто ние връщаме, ние даваме властта на народа, на тялото Христово. На хора като Павката, които при 10 години никой не вярваше, един човек от твоето обкръжение му дадах последно причастие. Или по-точно май го видях мъртъв. Как беше? Второто. Отидах да му давам последно. Отидах да го спасявам, пък той вече беше умрял. Така ли беше? Какво стана с ония Русия? Помниш ли, един рус имаше от Кичука, не вярваш. Майка му каза, по-добре да умре, отколкото да стане сектант. Може и да умрял вече, а? Един рус такъв, постоянно се опитах да му помагам. С пероника се разкарваш. Ходил го на... Сещате ли се? Кой се сеща? Сра Руси, ти сещаш се за това руското момче? Име? Вече сме забравили. Не, много преди тебе. Ти 10 години, от 10 години ли си тук? Значи той е 2004-2005 година това нещо. Браво, Павка. Ти се справи чудесно до сега. Следващо, не говоря за проповедта. Говоря за тези невероятни 10 години. Следващите 10 години ще бъдат още по-супер. Приятели, едни казват, аз съм Аполос, друг казват, аз съм Кифов. Трети казват, църквите нямат вече никакво значение. Домашните групи, те са важни. Много интересно. Искам да разберете и да ви попитам, апостол Павел, Савел, като гонеше църквата, а домашни групи ли гонеше? Първо искам да ви попитам, защо дявола гони църквата? Бог ли е гони или дявола? Савел, чрез дявола ли гонеше църквата или чрез Бога? Христос ли гонеше или... Моля? Оле, трябва да ми намерите стиха, защото ми е свършила батерията. Намерете, напишете църква или църквата, ако може да я намерите. И Библията ни казва, Деяния на апостолите, ще можеш ли да ми помогнеш? Църква, напиши Библията онлайн църква, и в Деяния на апостолите някъде трябва да пише, че Савел е гонил църквата. Забравих стиха и главата. Трябва да е в началото. След че пета глава беше на Деяния. Но няма значение. Фокусирайте се на това. Христито, ако се справи добре, задача с повишена трудно, защото те трябва да влезе в интернет и така нататък. Сега искам само да кажа. Дявола гони църквата. Не гони домашни групи. Чрез Савел, Библията казва, че Савел влиза се по къщите на християните, за да гони какво? Църквата. Комунистите не гониха домашните групи. Те вземаха адресите на хората от църквата и ги гонеха по домовете им. Домашната църква, домашната група е продукт на църквата. Тя не е антипод, тя не е някаква алтернатива на църквата. Разбрахте ме добре? Понеже в Исподив се носят някакви стари от 2000 години учения, сигурно да няма 2000, ама аз поне от 40 години знам такива учения. Църквите официалните за нищо не стават. Ние тук домашните групи и после тези домашни групи стават по-големи били, отколкото. Спомням си за една домашна група, деца беше отцепила от нашата църква през края на 90-те години и един ги беше набарал така наивници на средна възраст и му купиха апартаментче, Павка. Бог му говорил, че трябва да му съберат апартамент и идва да ми се оплакат. Ами викам, ако аз ви бях казал, Бог ми говори да ми купите апартамент, ви щяхте да му обвините в най-големи грехове, обаче понеже той е шефа на домашната група и така нататък. Приятели, докъде стигнахме с разбиранията за Бога, че когато църквата спре да бъде шоу за един човек и трябва да се даде властта или авторитета и грижата и да се спре небрежността от вярващите и грижата от един човек, искам да ви кажа, един приятел дойде при мен и ми каза, Бождаре, ти от 4 години си много различен, да? Небрежен си към църквата, казвам, не. Аз се грижа, но съм дал и грижата на другите. Иначе се получава, един човек е грижовен, а 300 са небрежни.
Защото е небрежие, когато говориш срещу църква, светлина на света. Това се едно да говориш срещу спасението на Павел. Небрежно е да говориш срещу пастир Бождар Симеонов, защото това се едно да говориш срещу спасението на Дани. Дани, аз се изправи, колко пъти съм се занимавал с теб, изправи се да кажеш. Ти ми каза, че нищо няма кажеш, ама аз те питам сега, няма на къде. Е, къде е микрофона? Разкажи, има ли е грижа или е небрежно съм се отнасял към тебе? Църквата небрежно се отнасяла. Давай. Ти не си в програмата, така че може нищо не кажеш, може да кажеш. Аз благодаря, че църквата е имала грижа. В смисъл, мои приятели и много близки хора споделят мнението за домашните групи поради отношението на църквата към мен и определени хора, защото църквата не е сградата, църквата са хората и по-скоро духа на Господ в хората. Той събира и това е, което света трябва да покаже за църквата и това ме е грабнало, в смисъл. Това, че аз идвам в християнско семейство, не значи, че аз съм бил с Господ добре и съм интересували такива неща. Но просто отношението на хората, спомням се един път, когато пастора ме догони, ако се сещаш. Аз много съм гонил, да ти кажа. Гониш има за хубаво. Гониш има за хубаво и един спомен в съзнанието, който признавам си, когато е имало хора да ми кажат нещо против пастора лично, аз съм си казал в този човек, аз видях любов. Те какво са видяли, мен не ме интересува, ама аз знам, че този човек има нещо истинско. Истинно е така. Няма ръка дигната срещу мен и църквата на света, на която ние не сме помагали. Разбрали изречението? Разбрах. Няма такава ръка. И някой път да ти каже, аз съм ти гонял, а това е било ранния Бождар. Честно казвам, че последно време смятам, че всички ние трябва да гоним. В противен случай няма да се случи. И аз виждам модела в България. И по света. Един човек, 5-6 олигарси около него, 10. И има възходи и падения. Библейската църква има друг модел. Библейската църква стигаше, църквата в Коринт е била 63 000 човека. Аз искам да видя библейска църква, в която всеки го е грижа. И го видях. Няма да споменаем имена, защото те могат да направят филиали в Пловдив. Мога се обарят, аз ще им осигуря изгради. Но видях грижата. Всеки, Павка, Дани, се сяда и до него са хората, за които той се грижи. И няма партизанство, няма неглижиране, а има старание и желание Бог да се вселява в хората богато, а не партизански битки и гербове. Благодаря ти, приятели. Благодаря ти. Двама души, които помолих да кажат две думи. Това е Ники и Стоян. Давай, Ники. А в неделя дискуса ще го събере Илиян, Павел и още 4 млади момчета и момичета. Нали така? Опитайте се да намерите. Ако не, вижте, кажете всички стихове, защото имат задача за 6 стиха. Давай, Ники. Ей, слава на Бога! Тази вечер много младежи разказват своите истории, интересни, поучителни, насърчителни, изобличителни. Аз ще ви разкажа много накратко моята история, понеже не съм се подготвил. Казаха ми в 6:15, че трябва да кажа нещо, ами ще кажа, аз имам на сърце. Шегувам се. Това показва, че си грижовен и внимателен. Добре. Тяхната църква, вашата църква, нашата църква и Божията църква. За мен това нещо е, говорим различни думи, но обхващаме едно нещо. Едно и също нещо. Божията църква. Аз и ти сме част от Божията църква.
Аз съм в църква от 14 години, всъщност от 13 години, и бях на 14, когато влезнах за първ път на това място. Още нямаше мокети, имаше едни дървени столове, имаше една... Не, дървени столове бяха. Аз до отпред не стигах, аз там отзад. Имаше един шрайф проектор, едни стари песни, и едни хора се радват, и аз къде попаднах, какво стана, не ме разбрах много. Но както и да е, след време прочетах един стих, т.е. два стиха. Надявам се да ми падне батерията, докато ги прочета. Които два стиха работят в мене и днес, и ще продължават да работят в мене и занапред. И това е Колосяни 1 глава, 12 и 13 стих. Като благодарите на Отца, който ни удостои да участваме в наследството на светиите в светлината, който ни избави от властта на тъмнината и ни пресели в царството на своя възлюбен син. Аз съм на това място не защото това е църквата на пастор Божидар, или не защото е църквата на пастор Данчо, извинявам се за което, това е Божията църква. Това е мястото, където което Библията нарича царството на Божия възлюбен син, Исус Христос. И аз съм тук заради Него. Той казва, Той ни удостои. Той ни направи достойни. Не, че аз съм достоен, аз съм най-недостойния, ако мога така да се израза. И имаме много истории да разказваме тук с някои хора, но Той ме направи достоен. Той ме изчисти, Той ме умиме в своята кръв и ме направи достоен. Удостоиме, даде ми тази чест и привилегия аз да бъда част от Неговото тяло, аз да бъда част от Христовата църква, аз да бъда част от царството на възлюбения Божи син. И казва, извади го, извади ме, аз го приемам лично, извади ме от царството, от властта, от силата, от мрака, от тъмнината, изкараме оттам и ме поставя в църква светлина на света, в Божията църква, в Христовата църква, в царството на Христовия дом. И какво повече да кажа, като с тези думи, с тези два стиха, успявам да обхвана тези 13 години на живота. Ако аз съм нещо днес, то е защото Христос е нещо в мене. Ако аз имам благословено семейство, то е защото Христос ме благославя. Ако аз имам един прекрасен син, то е защото аз съм син на Христос. Ако говорихме за дарението, няма как да не го кажа, надявам се да не съблазна някой, но това, което Бог ме благославя днес, така е, това, което Бог ме благославя днес да имам възможност да дам в царството на Христос, е повече, сега някои математици ще ме разберат веднага, е повече от това, което получавах като възнаграждение за цял месец преди няколко години. И това не го правя аз, и това не мога да направят хората, това го прави Бог. И аз знам, това, което и Павката каза, ако има грях, ако има отдалечение от Христос, ако има отдалечение от Бога, със сигурност има ограбване. И то не е само от нас към Бога, ами почва ти малко да влизаш в недоимък в един момент. Но когато ти си с Христос, няма как цялото богатство в слава, което Той ти е обещал, да не бъде в твоя живот, да не бъде в моя живот. И това нещо аз го виждам на практика. И нещо последно, с което ще завърша, Павел казва, аз знам как да живея в имане, аз знам как да живея в нямане, но и в имане, и в нямане, и в скръп, и в плач, и в здраве, и в болест, аз оставам Христов. И това е моята изповед тази вечер, и това, което искам да ви оставя преди следващия говорител. Каквото и да стане с мен, с моя живот, с моето семейство, с хората около мен, с
приятели, братя и така нататък, аз оставам Христов. Защото Той ме е извадил от царството на тъмнината, от силата на мрака и ме е поставил в царството на Божия възлюбен син. Амин. Преди 28 години, 30 години, може би 32-3, един тинейджър в Шумен правеше били в църквата и пишеха протоколи срещу него. Учуден бях да разбера как тия протоколи още съществуват и някой даже ги чети някъде там. И като разбрах, че тия протоколи за този тинейджър съществуват, аз реших да унищожа всички тези, които съществуваха при мене за други тинейджери. Когато виждам, че кръвта на Христос е правила това, което трябва да направи. И библейските принципи в църквата са направили това, което трябва да направят. Едно от най-важните неща, защо това е нашата църква и защо това е тяхната църква, никой няма забравя, къде е Стоян? Никой няма забравя, един от лагерите, идва някакво симпатично момче, русо с сини очи. Имаше много моми в нашата църква тогава, тинейджерки, които после и все още разбираме, че някои от тях са идвали заради Бога, други са идвали заради купона, трети заради лагерите, четвърти, за да се намерят гадже. И така 4-5 Как се казва това? Как се казва, когато мухите видят... Налазиха, добре, хубава дума, нали? Но от тях беше дъщеря ми, беше голяма битка с различни хора. Аз не съм се включвал в посока Стоян. Рут Шмираш се включи, за което много и се сърдих. Но такива неща. Истории, кога правиш? Живот. Но Стоян днес, онова тинейджърче, което едеше, търсихме му порция, защото трябваше да я намерим, защото беше гладен. Продължава да е се толкова гладен, защото ми идва често на гости, но той има какво да каже за неговата любов в Христос и за това, заради което е влюбен в Христос. Защото църквата е семейство, в което всеки един от нас има стари истории с другия, някои от тях хубави, други лоши, но всеки от нас има една стара любов към другия, която не иска да загуби и която не иска да изтрие. Заповядай, Стоян. Слава на Бога, благодаря. Аз това, което мислих и реших да ви споделя е... Значи аз съм тук от почти същото време, от колкото е и Ники, от около 13-14 години. Повярвах на 16 години. Бях в момент на криза и този момент виках в сърцето си за да намеря пътя в живота си. И пътя ме намери. Исус ме намери. Случи се така, че попаднах в църквата, попаднах сред младежите, попаднах сред тази среда и наистина видях в, нали, като изключим някакси, като изключим, нали, женската аудитория и това внимание, някакси в сърцето ми остана вниманието и... Сега си използвах хипербола, бяха само едно-две момичета, нали? Сега аз няма нужда вече да си дигам акциите. Са продадени до живот. Така или иначе, в края на краищата в сърцето ми остана действително това, което Библията казва, че чрез любовта помежду им ще ги познаете. И аз наистина видях любовта и грижата от приятели, от църквата,
от младежите, от по-големите, от пастора, от другите лидери тогава, които бяха, сега вече гледат своите деца. Видях приемане и грижа да ти помогнат да израстеш, защото аз, моята история е трудна за мен, не е най-добрата и цветуща. Моите родители са разведени, баща ми дълго време се бори, някой път се още се бори с алкохол, с по този начин аз се разделях между два полюса. Тоест, аз нямах основа върху която да стъпя. Но благодаря на Бога, че стъпнях върху Неговата основа. И тук в нашата църква ние стъпваме върху Неговата основа, върху Христос. И да продължа нататък темата тяхната църква. На кой е църквата? Тяхната? Кои са те? И искам да ви прочета от Марк 10 глава 13 до 16 стих. Какво Исус ни казва? Тогава доведоха при него дечица, за да се докосне до тях, а учениците ги смъмриха. Но Исус, като видя това, възнегодува и им каза: оставете дечицата да дойдат при мене, не ги възпирайте, защото на такива е Божието царство. Истина ви казвам, който не приеме Божието царство както детенце, той никак няма да влезе в него. Прегърна ги и ги благослови, като положи ръцете си на тях. И за мен е тяхна Божията църква. Аз вече в годините на своята зрялост вървя към средната възраст, но Бог, този стих да има дълбока връзка за всеки един от нас, да не спираме да бъдем деца спрямо Него в нашето сърце. Независимо на каква възраст си, няма нужда да казваме на каква възраст е Бог. Ние не можем да изчислим Той какъв опит има и да се впускаме в такива подробности. Така че ние всички можем и имаме какво да научим от Него и да смекчим сърцата си и да смалим гордостта си до такава степен, че да приемем Неговия път, да стъпнем на Неговата основа. Друг стих, който исках да ви прочета е, че в нашата църква се научих да се старая да правя следното нещо, което Павел казва в Римляни. И така, братя, моля ви, поради Божиите милости да представите телата си в жертва жива, свята и благоугодна на Бога като ваше духовно служение. И не дейте се съобразява с този век, но се преобразявайте чрез обновяването на ума си, за да познаете от опит какво е Божията воля. Това, което е добро, благоугодно на Него и съвършено. Чрез това аз благославям и вярвам много хора, че се стараят, всички се стараем, наистина да представяме телата си, естествата си, дух, душа и тяло в жертва наистина жива, свята и благоугодна пред Господа, за да се очистваме чрез Неговата милост, благодат. И наистина ние двамата с Ники сме един продукт на времето, което сме имали като тинейджери, в времето, в което ние сме оформили характерите си. И тук наистина е в тяхната църква, тогава нашата църква и сега продължава да бъде нашата църква, надявам се да ме разбирате, че ние в този момент сме могли да се облегнем, да бъдем себе си или да бъдем някакви други, които търсим да бъдем, но още не знаем какви да бъдем, да се представяме за някакви други, да бъдем свободни, но да имаме на кой да се облегнем и да има кой да ни хване за рамото и да ни каже: ти днеска не направи това, което трябваше. Може би трябва да погледнеш нещо в себе си или да прочетеш, нали, да продължиш да четеш Библията, Бог да ти се открие. Така че за мен това е нашата църква, място, където изградих себе си като човек, като характер, научих се да се боря, все още се уча да се боря с предизвикателствата в живота, защото нови и нови предизвикателства
се изправят срещу мен. И идва следващата стъпка, в която започва цикъла някакси да се повтаря. Израстваш, оформяш характера си, намираш си половинка, ето, благодаря на Бога, прекрасен син ни даде. И сега той започва да расте и той започва да разбира кой го обича, кой не го обича. Започва да разбира силуетите, дори някой път Криси, като види някой друг силует, дори през прозореца на вратата в хола, и ако не е на майка му, се стряска и веднага бяга към мен. И това е вече неговата църква. И цикъла започва да се повтаря и аз ще продължа да бъда в тази църква, да живея, да давам живота си и благославям и вас да продължите да давате всичко от себе си. Само да довърша, има една... Аз исках... Свършвам, две изречения. Не иска да украся това, което казваш. Да, продължай, кажи... продължай колкото искаш. Цикъла. Цикъла, да. Цикъла се е завъртял. Но искам за младежите нещо да кажа. Има една игра, която някой път сме играли, не знам, скоро не сме играли, но истината или предизвикателството, някой път истината или осмелявам се. И смислих, може ли да се прехвърли по някакъв начин в християнството. Викам, може, да. Но тогава няма нужда да избираш, тогава взимаш и двете. Трябва да се осмелим, да носим истината в себе си, да бъдем светлината, да бъдем солта, да продължаваме да изчистваме себе си от греха и да се приближаваме към Бога. Благославям ви. Всъщност това, което иска да кажа, може ли да пуснете пак клипа Добре дошли? Всъщност това, което исках да кажа за тяхната църква, Стоян го започна и той го каза с стиховете, единия за тяхно небесното царство, другия, ако не станете като децата. Но при 14 години имаше хора, които мога даже имена да спомена, но това бяха всички бащи и майки на малките. Дори си спомням, когато на майка му настоян, сега моя сватя, трябваше да я обясня, ето тук някъде беше, нали, помниш ли? Трябваше да обясня, че ние не сме страшни, че трябваше да се дистанцирам от някои неща, нали, от... така нататък, че това, което тя вижда така нататък, не е църквата, нали? И беше успешен разговор и с тази дама, до сега сме, сега сме и роднини, но сме и приятели и се уважаваме един друг. И стояне в църквата, защото тя се погрижи. Тя ми обеща, че ще се прави всичко възможно, ако това са нашите ценности, ще прави всичко възможно детето и да идва в църквата. И тази църква създаде Стоян, Ники и всички други хора на тяхната възраст, които вече са 30 годишни мъже и жени. Аз дойдох пастър в Пловдив на 30 години, Тонито беше на 29. Се случи, защото тогавашните 30-35 годишни хора се грижиха. И не случайно искам да благодаря те. Спомням си за... ще спомена... Краси Гайдаров. Каза, един ден той дойде при мен, ще използвам една нецензурна дума. Един ден той дойде при мен и каза, ей, пасторе, внимай, какво правиш, защото всички тия пичове те имитират. Те копират. Това беше думата му, копират. Никой не съм го казал това на Йосиф, на Ганчо. Колко вас познават Краси Гайдаров? От този миг нататък ние ставахме приятели с него до края на живота му. Каза, пастор, внимавай, защото всички тия пичове те копират. И се състезават с тебе. Продължи малко. С църквата обаче не е състезание. И ако един страничен наблюдател тогава е видял това нещо, аз не го приех, но по-късно това състезание даде някакви
и така нататък. Но днес аз искам да те попитам. В края на този клип, който след малко ще видим, искам да го спрете. Мисля, че има участниците, които са го направили. Има ли? А какво има отзад? Добре. Тогава не го пускайте. Във всеки клип, във всеки филм, който се пише, накрая има кои са го направили. И някой път ние не го гледаме. Колко от вас гледат имената и следят внимателно имената? Искам да питам колко от вас. Свършва филма и всички стоите и чакате с лупи и бинокли, защото те са много малки букви, за да видите кой го е написал, а? Какво казвате? Страхотен филм. Режисьора взема Оскара, главният герой взема Оскара, но истинският филм е написан и се е случил заради хиляди буквално имена, които се изборяват след филма. Тяхната църква и всеки истински режисьор, когато вземе Оскара, той каза благодаря, какво? На целия си екип. Добре, че един филм не е църква. Защото ако беше режисьора пастор и филма църква и се раздават Оскари за църква, все някой ще бъде разсърден, защото режисьора трябваше или пастора да отпише всички имена на всички хора, които са участвали. И ако не ги опише, нали ще му се разсърдят. Затова искам да ви кажа, какво трябва да пише след края на всяка църква? Аз държа да пише кой? Исус Христос? Ангел Гавриил? Махил? Не. Вашите имена. Имената на всички хора. Разбира се, че има хора под светлините на прожекторите и водачи, но истинска църква се прави от много надписи на участвали в снимките след края на филма. Разбрахте ме добре, нали? Благодаря ви, че сте част от тези надписи. Не очаквах това. Това беше за неделя. Не очаквах да се тръгнем точно в тази посока, която тръгнахме. Моята тема беше влюбен в Исус. Обаче риска беше, че бях решил да кажа, че всеки може да каже нещо за Исус преди службата, за да е истински отвътре, така да не е нещо измислено и изкуствено. Аз лично имах едно невероятно време заедно тази вечер. Нека да не забравим, да не бъдем небрежни. Какво беше другото? Знаем, че всички ние сме в църквата. Ники, кажи нещо, което е две думи в това, което ти каза. Две думи от това, което ти каза, което да запомним. Божията църква. Аз бих го украсил малко и да го кажа библейската църква. И така, пожелавам всичко хубаво от името на пастора на библейската църква в Пловдив. Не казвам, че другите не са библейски, но не знам дали са, това е тяхна грижа. Ние си имаме нашия филм, пишем си нашия сценарий и накрая ще бъдат изписани нашите имена. Защото Христос един ден, като ни извика горе в небето, ще пита какво сме направили с това, което Той ни е поверил, с този талант, който Той ни е дал, с това, което е било наше притежание. Колко това са губили неща, които са им били 100% техни, те са ги загубили от глупост. Някои са били много скъпи, като мен, губил съм много скъпи неща, други по-ефтини. Колко това са, просто са имали нещо в ръката си и са го изтървали. При мен това започна с едни канарчета и папагалчета. Това е най-гадното, да гледаш едно животно и да ти излети, няма връщане назад. Това е с църквата и Божието присъствие. Когато имаме, трудно е оценяваме, когато излети или вече нямаме това влияние, или нямаме тази радост, си казваме, Боже, какво стана. Приятна вечер на всички, колко това са насърчени от това, което чухме и са благословени от това, което преживяхме. Мир вам!